angel wings. I told the devil that I got his back. 50 on my wrist, I'm through my scars, but still we young. Well, I'm shoving nails inside my eyes to reassure I'm still bad. I look inside the. Ай, Съюзче. Честно казано, не мога да ти се доверя, но няма да гласувам за теб, понеже си от силните в отбора. Знам, че ще ми изгоните с твоите съюзници. Нямам съюзници все още. Сега ще се погрижа. Също помага много у дома. Дениславе, какво се заребява с момичета тук вместо да си с мен? Какви ги говориш, бе? Дениславе, кой е този? Един ненормалник. Ненормалник ли? Ама вчера в леглото друго казваше. Какви ги дрънкаш, кретен? Аз мисля да тръгвам. Не, чакай. Ей, сега те... Не, без бой в мой бар. Ще те причукам, заклевам се. Сега по-добре ли си? Може би малко. Не само Цветомир ще гласува. Той избира кой от отбора му да отпадне. Моля? Това въобще не е честно. Аз казвам кое е честно и кое не. Чаткаш ли? Цветомире, имаш 10 минути да избереш кой ще е следващата жертва. След 10 минути очаквам всички ви пред лодката на заловеняка. Много трудно решение. Не знам какво да правя. Добре дошли на седмите елиминации. Днес Цветомир ще реши кой от теткавичните котки да се върне обратно у дома. Залагал на Стас или Мишо? Тъпо. Това беше едно от най-трудните ми решения, но все пак го взех. Този, който ще изгоня е... Здравко. Моля! Ти нормален ли си? Той е най-силният в отбора. Решението е взето. Здравко отпада. Благодарение на мен бяхте на Хаваите. Аз ви докарах победите. Аз! Генерале, заеми се. С голямо удоволствие. Не го приемам. Не го приемам. Ще се върна и ще ви отмъстя. Заклевам се. Клеванки долни, неблагодарници мазни. Изуди! Ще се върна. Ще се върна! Чаках за този момент цели 8 епизода. Доста интересно стана, не очаквах Зазо да се тръгне. Напрежението се покачи рязко. Зазо е луд. Полудя, защото е изгонен. Знам, че сега ще обвинят доста хора Цветомир, но... Аре, стига! Той се решава кой да махне. Зазо е много силен играч и съм сигурен, че това не е всичко. Няма значение кой отбор ще победи. Поне не и за мен. Имам въпрос към Цветомир. Цветомире, защо изгони Здравко? Той беше от най-добрите. Щях да кажа, понеже имам стратегия, обаче Кравити ни наблюдава на камерите и ще знае дали лъжа. Затова Денислав ме накара, признавам, с него сме в съюз. Да успяхме да се върнем на острова. И аз се питам същото. Здравко, но ти как? Не питай как, а защо? Добре, защо? Заради теб, Дени. Липсваше ми. Заради мен? Но ние се мразим. Омразата е само прикритие на нашите чувства. Чувства? Може би си прав. Аз знам, че съм прав. Чаках за този момент от деня на елиминирането ми. Липсваше ми Здравко. И ти на мен, Дени. Точно така. Приближи се. Давай. Заради теб отпаднах. Отмъщението зове. Здравко! Не! Какво стана? Връщаме се на острова. Сънува кошмар, че Здравко се е върнал и е намислил нещо много лошо. Двамата с теб го изгонихме. Той вероятно иска да се отмъсти, но се съмнявам да се върне. Просто си притеснен, защото за малко да отпаднеш миналия епизод. Може би си прав. Съжалявам, че отмъщението ти не се получи. Спокойно. Ако аз не мога да участвам, и друг няма да може. За какво говориш? О, ще видиш. Всички ще видят. След малко са елиминациите. Много съм напрегнат. Спокойно, Цветомире. Нашият съюз е по-голям и ще изгоним Анелия. Да, така е, но все пак.
Обаче вижте как сутринта сънувах някакъв шантав сън със Здравко. Той взе, че наистина се появи. Ти ще се окажеш ясновидец. Щом познах това, почва да ме хваща страх, че съм познал и друго. Съня завърши някак странно. Сякаш Здравко успя да ми отмъсти за изгонването си. Приближи се, давай. Заради теб отпаднах. Отмъщението зове. Здравко! Не го мисли, докато имаш такъв голям съюз, няма начин да отпаднеш. Благодаря ви. Благодаря на всички ви. Драмата почва. И така, първо ще кажа гласовете от злощастните свине. Един глас за Денислав. Супер! Втори глас за Денислав. Не. Един глас за Ваня. Един глас за Анелия. Втори глас за Анелия. Дано Дени не отпадна. Ще е голяма глупост да отпадне той. Ама май ще е Анимелия. Трети глас за Анелия. И трети глас за Денислав. Не. Четвърти глас за Денислав. Мале, какво страдате за него? Пети глас за Денислав. Хайде, извади някой брат с гръцка буква. Вече имаше. Не може два пъти подред. И така, Денислав е един елиминиран. Сериозно ли? Тега, другия отбор. Един глас за Хидраноид, втори за Хидраноид. Трети глас за Хидраноид. Един за Камеран. Той винаги гласува за мен. Другия елиминиран е Хидраноид. Дениславе, Хидраноид. Играта приключи. Не, искаме обрат Алфа. Чао, Дени. Играта е фалшифицирана. Тъй като Денислав беше новия капитан на свинете и отпада, Цветомир пак ще бъде. Явно така е било описано. Щом има толкова гласове за мен, значи някой от съюза ми са ме предали. Дени, съжалявам, че не те опознах достатъчно, но така се случват нещата. Мир! Това е много странно. Един ден го избира за капитан, след това го гонят. Има нещо тук. С Богом, приятели. Радвам се, че познавах Калуян, Плъндър, Цветомир и доста от тук. Благодаря ви за готините емоции. Явно това не е бил моя сезон, но нека най-добрия победи. Късвай другия път. Чао от мен! Свинете здравата се закупаха. Я не се месете. Наша работа си е кой ще гоним. Добре, достатъчно. Изгубихте много днес. Но гледайте да не губите толкова и утре. Дениславе, какво да ти кажа? Заплашваше ме, правеше се на жертва, но гледай кой е елиминираният и кой пише това. Изглежда, че слугите ти се обърнаха срещу теб. Никога, казвам ти, никога не се опитвай да ме изгониш отново. Чао, Дениславе! Честно казано, цялата тази идея беше на Здравко. Казания, докато беше на острова. Здравко хитрец, неземен, нереален. Ах ти, човек не трябва да те подценява. Жалко, че Дени отпадна. В крайна сметка това е игра, която трябва да се играе. Здравко добре си изигра картите. Отново съм капитан. Но най-гадното беше, че Денислав са го изгонили. Какво да кажа? Некомпетентност от страна на свинете. Странно е, че свинете изгониха доста силни играчи. Но те губят. Който опитва да ме гони, да го ядат скорпиони. А иначе, радвам се, че свинете сами си копаят гроба. С Богом, Дениславе. Хавайте са прекалили ниско пътена дестинация за мен, но за сега и това ми стига. Гравити не спря да праща участниците в някакви пустини като Хаваите. Ако питате мен, бих отишла на почивка в Аляска. Не понасям жегата. О, и също така котките трябва да спрат да си пъхат носовете, където ние им е работата. Изгонването на Денислав не влияе никак на техния отбор, така че не виждам причина да се цъпят и тръшкат. Не мога да повярвам, че изгубих. Гледай от добрата страна. Всъщност, такава няма. Аз отидам. Здравей, Дениславе. Здравко? Ох, пак ли ти? Отпаднах, доволен ли си? Вече сме квит. И ти убеди Цветомир да ме изгони. Предполагам. Нека пинем за загубата. Ето така вече те харесвам. За загубата! Какво има в това? Изведнъж здравата ми се зави свят. Спокойно, ще ти мине след 2 дни. Край на играта. Здравко!